Така, днешното мероприятие е озаглавено Нуфест под победата. И много се радвам, че успяхме да го организираме, защото такъв тип мероприятие в Пловдив е нямало отдавна. Каква е идеята на днешното мероприятие? Ами да се видим, да покажем кой какво е работил, да разгледаме малко неща, свързани с отворения софтуер, защото вече програмирането е една комплексна тематика и всеки ако прави разни неща за себе си, как да кажа, те не стават толкова функционални, толкова гъвкави, толкова смогъщи. Когато даден човек отвори своя софтуер, той може да ползва, то от една страна дава своя труд на някой друг, който може да се възползва от това, което е направил, от друга страна пък в неговите програми може да ползва фрагменти, код от други проекти и така да разширява своето приложение, то да стане по-гъвкаво и по-функционално. Сега, днешното мероприятие е озаглавено Нуфест под тапетата и това, което се мъчих да пусна, един бежичен достъп до интернет. Ако успеете да се конектнете към Access Point с име, тело, еди какво си, това са юзернейма и паролата, с които може да имате достъп до локалната мрежа. По-късно предполагам да се повърши да осигурим такъв достъп. Благодарности! Благодарности на Центъра по предприемачество към Техническия университет Пловдив. Много помогна с организационните проблеми с зала и проектът никак не е малко. Разправията с администрацията е огромно тежко нещо. Ей, черненото не се чете. Сложно за без. Темите, които ще бъдат разисквани днес. Да, първо забравих да ви се представя. Казвам се Борис Рибов, накратко Борката. И първата презентация, която ще разгледам малко по-късно, ще е моя. Тя е тема дистанционен мониторинг на температура през интернет. Ще кажем за какво става въпрос. Втората презентация, те и двете са отворени, насочени са малко към хардуер, отворен хардуер, включително и софтуер. Двете теми има и хардуер и софтуер. И Android, какво е това? Лектор Георги Бекаров. Георги Бекаров. Здравейте. Така, другите теми не ги познавам. Така че ще помоля, ако се чуят имената, да се представят. Всъщност, интересна тема, предполагам, ще е InitLab. Група от София. Владимир. Така, още една интересна тема. Потребителски Linux среда. Сума. Александър. Аз съм. Здравейте. Преминаваме след това към няколко други теми, свързани с Linux и сигурност. Защитни стени на приложния слой. Двама лектори. Георги и Павел, тук ли са? Чудесно, ще имаме и такава презентация. И последната тема, български Linux дистрибуция Linvo. Правилно ли го прочетах? И той може още да не е дошъл, тъй като е последно. Вероятно. Просто последно се яви. А ако не се яви, ще разнообразим с нещо друго. Има какво да разгледаме. И освен да започна с една интересна тема, дистанционен мониторинг на температура през интернет. Ето го термометър, който го виждате. Я не рисую.